На 5 януари отбелязваме Попова Коледа или Зимен кръстов ден, наричан още Кръстци водокръщи. Този празник затваря цикъла на мръсните дни, започващи от 25 декември. Мръсни или некръстни се наричат според християнството тези дни, в които новородения Исус все още не е получил светото кръщение. Смисълът на празничния ритуал е чрез силата на кръста да се изчисти земята и да се подготви за голямото кръщение, което предстои. Сутринта в църквата се отслужва служба, водата се кръщава и освещава. Като ръси по къщите, попът оставя и по малко бяла и червена вълна, с която се правят мартениците на 1 март. Народът вярва, че ако на кръстов ден замръзне китката босилек, с която попът ръси, годината ще е плодородна. Обредната трапеза на кръстов ден е постна. Имен ден празнуват Кръстю и Кръстана. Честит празник!